Остава, бе, експлоататор. Аре да оставим марксизма за след като сме си изпили кафетата, че ми идва малко рано още. Кое да оставим? Заеби. Нормално да ти е рано, като си свикнал да ставаш в 12. Напротив, в делнични дни си ставам в 7. И сигурно ходиш да тичаш после кафенце. Не, сега съм поспрял тичането, обикновено правя силови тренировки. Знаеш ли, че някои от служителите в твой бизнес работят от 6? Знам, да, аз все още участвам в част от оперативната работа. Участващи. Привикването на хора в офиса и чукането на лавче. Да, правим си срещи и на тях получавам информация за различните отдели. Най-важната оперативка в живота ти беше баща ти, като ти подари едно бизнесче да мога да чупиш стойки в офиса после. Не, това не беше в оперативка, бяхме в Испания, като го обсъждахме. Значи си признаваш, че бизнесчето ти е подарено. Признавам се, да. То ти не би ли дал старт на твоето чаве? Бих, ама то за да имаш бизнес трябва да ти е подарен още 90-та година от чичо ти. Или да си бесен схемаджия. Това не е така. Тоест има как утре да стана богат. Утре не, но ако измислиш добра концепция, инвестираш и успееш да изградиш правилна инфраструктура. И тия глупости не на мене. Късметлия са кълза няма и 2 стотинки. Тихо е. Олигофрен отказваш да приеме, че резултатите в живота му зависят до голяма степен от самия него.